че през много скърби се влиза в царството, да знаете. Труден е пътя, но е славен. Ако тук изгубиш този живот, ще го намериш. Тук е кратък, а в небето е за вечни векове, с вечния Христос. Слава на Бога! Амин! Скъпи приятели, стой, братчето ми, стой. За тебе ще има повече работа тази вечер. Нали така? Нали искате да пея още? Слушаш, братчето ми? Сега ще изпееш една песен от албума, който го раздаваме сега преди малко. Една песен от албума. Айде! Нали така? Искам да ви кажа нещо тази вечер. Ние ще бъдем тук тази вечер, докато сте вие тук. Когато вие се отчувате, или ще стрегнете. Затова бъдете спокойни и сме спокойни, да знаете. Бог да ви благослови, колко мога ще ви служа, но нека Бог да благослови другите братя, хвалението и да може всички да славим Исус Христос.
Ще изпадам една песен колко мога. Па накрая братята да ми помагат в името на Исус Христос да се простят грехове и да ми цели Господ, защото съм нужен на делото му за Негова слава. Амин. Jesus.